кога разбрахте, че искате да станете ветеринарен лекар? Това ваша детска мечта ли е? Ами, всъщност да. Не съм осъзнавала като дете, не съм осъзнавала, но роднини разказват, че когато сме ходили на село в двора, винаги съм лековала животните, което аз нямам спомен за това нещо. Разбрах, че искам да стана ветеринарен лекар след една случка. Всички имаме домашни любимци и моето животно се разболя. Цялото семейство беше като в траур. Всички много такувахме. Цял месец боледува и ветеринарните лекари идваха в къщи. Това беше преди, може би, повече от 20 години. И всеки ден идваха да му включват системи, защото животното беше парализирано и след един месец животното се изправи на крака. Нямаше по-голяма радост за цялото семейство. И тогава си казвах, че може би това е моят начин да правя хората щастливи. А какви качества е необходимо да притежава един ветеринарен лекар според вас? Ами, трябва да обича много животните. Трябва да е отдаден на професията и да е наясно, че това не е просто професия и това не е работа от 8 до 5. Тоест, човек е постоянно на разположение за пациентите си. Много хора казват, че това е само животно, но всъщност това е член от семейството и това е живо същество, тоест за нас няма почивно време. Ние работим в много добри условия, но има колеги, които работят на полето с едри животни, така че те също са на повикване, когато има нужда. За нас няма почивни дни. А спомняте ли си първият си пациент? Да. Първият ми пациент беше един пекинес, който имаше усилва в ухото. И по него време нямахме модерна техника, както сега имаме устройство, наречено отоскопи, с което можеш да погледнеш в ухото и да извадиш усила. И това е много често срещано заболяване, ако мога да го кажа, през пролетно-летния период. Много често животните страдат от това нещо след разходка. Е много неприятно и болезнено за тях. И си казвам, ох, дано да не е усил, дано да не е усил, нямам как да го извадя. Но тогава имахме други методи, опоявахме ги. Беше доста по-архично метода на лечение, но все пак беше голям стрес за мен, но справихме се успешно. Докато сега не опояваме животните за тези процедури. А има ли пациент, който никога няма да забравите? Много са, не един. Знам, че ние сме отдадени на всеки един пациент и гледаме да свършиме възможно най-добре работата си, но има животни, които просто те докосват, има стопани, които те докосват и винаги си ги спомняш. Не е само един. Може би в седмицата имам поне един пациент. Ето сега за тези пациенти, Алфи е един от нашите пациенти, които са ни особено мили и любими. А има ли специален начин, по който отбелязвате празника на ветеринара 14 декември? Ами, специалният начин е събираме се колегията, всички кабинети и държавната служба, празнуваме заедно. То е като социално събитие за нас. Поздравяваме се, изпращаме си картички, имейли на хората, които са далече. Дори от чужбина, колегите, които са в чужбина, се обаждат да честитят празника. Просто един повод да се съберем и да си кажем, че се радваме да се видим още веднъж. Смятате ли, че българският ветеринар получава необходимото уважение и съответно заплащане? Ами, човешката душа винаги е устроена така, че може да иска повече и повече, но смятам, че медицината е призвание. Преди всичко, т.е. финансовата страна е по-назад от нещата. И да, ако се сравним с колегията в чужбина, сме много ниско заплатени. Случва ми се да ме питат дали това не е социална помощ, когато им кажа колко е заплатата ми. Наистина, всъщност, човек, удовлетворението е не само финансово, ами от това, което правиш. Мисля, че всеки човек трябва да работи работата си с ентусиазъм и удоволствие и да изпитва удовлетворение в края на деня. Може да бъдем по-добре заплатени. Аз смятам, че в нашата клиника сме доста добре заплатени. Уважението е, по-скоро мога да кажа, недоверие. Да, липсва, не е достатъчно ветеринарният лекар и хуманният лекар не е достатъчно уважаван.
Ако го сравня, защото аз ходя на обучение в чужбина, всяка година ходя поне за месец на работа и обучение там и те те гледат с едно си Господ Бог. Каквото кажеш, няма съмнение. Докато тук, ми сигурен ли си, ама знаеш ли, ама не си ли прекалено млад, за да правиш това, което... Това са нормални мисли на всеки един човек, нали, всеки иска най-доброто за себе си, за домашния си любимец, когато отива при лекар, но ако зададеш на човека въпроса, ти сигурен ли си с това, което правиш или колко пъти си го правил, от светната страна почва да се чувства недобре, т.е. може би е въпрос на обноски. Нали, всеки иска най-доброто, но може би трябва да се научим как да общуваме по-добре. Едни с други. Но аз мисля, че то е като цяло неуважение. Не уважаваме политиците, не се уважаваме ни други по пътищата. Мисля, че не е само при нас. Всеобщо е. А според вас българинът полага ли достатъчно грижи за домашният си любимец? Вече започва да полага много грижи. Дори мога да кажа, че се грижат много повече в сравнение с... други страни. Говорим, примерно, мога да кажа, че ние сме сравнително финансово бедна страна. На фона, например, на Англия, където те имат застраховки, което е доста добра финансова помощ за стопаните. Хората взимат много по-големи доходи, но често пъти в Англия си евтаназират животните, защото казват, не мога да си позволя лечението. Докато в България хората взимат назаем до последно, само и само да се борят. Все още има една част от животните по селата. Нали, то е една генерация хора, които просто за тях кучето е там на село да бъде вързано на синджир. Но в градовете хората са много загрижени, дори по някой път повече, отколкото за тях самите. С кого се общува по-лесно? С човекът или с животните? С животните. Мисля, че животното винаги ти е благодарно, винаги те обича, никога не те критикува. Да, може понякога да те одраска, да посегне, да те охапе, но то винаги е предупредително. Остави ме на мира. Нали, боли ме, не искам сега да общувам. Ако човек може да разчита тяхните знаци, е много лесно общуването, докато с хората има 1% маска, театър, лъжа. Нали. Понякога не знаеш какво седи зад. А какво бихте пожелали на себе си и на колегите си в навечерието на вашия празник? Бих пожелала да работиме, да сме по-единни, комуникацията между нас да стане още по-добра, да общуваме повече, защото всичко това е за благото на нашите пациенти, на нашето съсловие. Бих пожелала да имат повече инвестиции в по-добра техника, да се развиват повече, много повече обучения, защото това е начин на хората и да ни вярват и да ни приемат по-насериозно.